Пожарът в Харман ли изпепели десетки декари, като унищожи напълно фермата на Иван Янъков с над 200 овце. Днес министърът на земеделието и храните бе на място, за да огледа пораженията, причинени от огъня. 45 000 лева ще получиш. Плюс това ще ти поемем целият дървен строителен материал, който ти е 2/3 от себестойността на фермата. Това са кредит, талпи, всичко ще бъде от нас. И бетона като фундамент ще ти го поеме него. Това е извън тези 45 000. Държавата ще поеме и разходите по спецификация и транспорт. При нужда ще бъдат осигурени и животни. От днеска колегите са тук, правят опис на щетите, ще направят констативните протоколи много бързо в рамките на днешния ден. Ти си подал заявление миналата седмица. Да. Среда, четвъртък, специално заради твоя казус, ще се събере управителен съвет на Държавен фонд земеделие, в който ще гласува индивидуална помощ за тебе. Аз в лично качество, не като министър, като физическо лице, аз ще ти помогна на тебе. Чисто финансово. С получената помощ Иван Янъков се надява най-късно през септември фермата му да бъде възстановена. Наистина не съм очаквал такава подкрепа от държавата и най-вече и от всички българи. Просто съм благодарен на всички. Министърът на земеделието направи обход и в село Левка, където огънят опожари пасища и остави без храна стотици животни. За фермерите в населеното място също е предвидена помощ.